Здравейте, ние сме 8-Man. Заповядайте на Shuffle Party на 12 септември, петък, от 21 часа в Терминал 1. Там ще представим много нова музика. Ще свириме майче 8 парчета, почти всичките авторски. И сигурно не сте ни идвали на лайв, така че това е първият момент да се запознаете с нас. Аз съм приятел на барабаниста. Ние нямаме барабаниста. Нямам кого добавя. Няма и басиста.